Здравейте, приятели! Както ви бях казал, двете сирачета, които са от Бургас и които са доста популярни в нашия град, има развитие до някъде за техния случай, защото те живеят на улицата вече дълги години. Въпреки че са доста атрактивни личности, доста познати на повечето хора в Бургас. И сега аз съм с Галин Александров, така наречения и известен като Майкъл Джексън от Бургас, който ще ви разкаже неговата история, неговите проблеми, защо се обърна към нас и какви са му неговите надежди и какво е трябвало да преживее през годините. Здравей, Галине! Представи се! Приятели, аз се казвам Галин и съм от град Бургас. Израсъл съм в дома в Куджака в Алеята като беби. Не се познавам със съжаление родителите. Имам сестра и брат, които също не ги знам. Знам доколкото знам, че са в Търговище, в Долни Сараци. По проста причина се обърнах към вас, защото колко пъти сме ходили до общината, никакъв резултат, защото когато бяхме в дома в Куджака в Алеята, всички учители и директори, които бяха като настойници на нас и сега в момента работят и в общината. И когато дотим в общината да попитаме ли за такава услуга да използваме общински жилища или еднократни помощи, вярно, един път преди 3 години ни отпуснаха, но те с това отпускане псумни, нарежда, викат пак ли вас държавата ще въгледа, ви сте много нахални. Това го казват хора, които работят в общината, където са били учители в Куджака в Алеята. И разкажи ми само, ти от кога не живееш в дома? След колко години ти казаха, че трябва да напуснеш дома? Ние като бях на 18 години, като... Сега на колко си, извини? 21. Да. От 18 години до сега, къде спиш? За известно време съм бил на квартири, повечето случаи постоянно съм бил на улицата, както знаете, че флагман ма снимаха също на операта там, където беше случай за зимата. И от когато те снимаха там, от общината пак никакъв резултат. По простата причина аз даже нямам средно образование, защото точно заради тази причина те са на улицата, не мога да почна да ходя на училище, пък искам да се завърша средното образование. По простата причина не можах да го завърша. Зимата, както стана въпрос, къде нощуваш? Смисъл, че има ли къде да спиш? Защото ние се взехме с този проблем. Защото знам, че от дълги години ти спиш, нямаш къде да спиш. Спиш по изби, по който те прибере, по стълбища, по ходове. Как изкарваш зимата? Лесно ли ти? Ами, тая зима беше... Знам, че въпросът е глупав, но като цяло със сигурност не ти е лесно при положение, че ти се налага в студената зима да живееш на улицата. Кажи ми сега, какво държиш в момента в теб? Ами това са едни документи, където от общината ходихме днеска, дараха ми документи, попълнихме декларация, само трябва да отида до НОИ и до бюрото по труда и също така трябва да отида и до съда, да може да взема такива документи, че нямам имоти, че съм сирак, че нямам възможности. И след това трябва да отида в общината да ги подам тези документи. Много искам да кажа благодаря. В принцип аз не желая да казвам, нали, че спа по улица, защото цял град ме познава. Аз знам, братле, знам, че ти е трудно да го кажеш, защото ето ще ти покажа в цял раз. Момчето, въпреки че живее на улицата от дълги години, се облича прилично, изгладен, изпран. Въпреки че цялото облекло е сигурно за 10-15-20 нещо от този род. Намира купуване са втората употреба. Момчето работи като продава цветя в дискотеките. Аз не искам да ходя, в смисъл мръсен да ходя да проси, защото ме е срам сега. Сума ти хора да те познат, да ходиш да просиш, дай денет, дай два ля. Като аз съм здрав, мога да отиде. Аз знам, че... Хоря, помагам, хвърлям кутиците на заведенията в центъра, черпят ма. Слънче брак работи на балоните цяла нощ, тук съм петък и събота. Почти обаче... Искам да разкажеш какво се случи, след като нашата организация и аз поехме вашия случай. Ами един тапанар се замеси от, с извинение ще го кажа, от ГЕРБ. От къде от? От ГЕРБ.
Общински съветник. Да, ма такиви просто им насъсна, не се надява и чакали са 5-3 години. Аз тогава се ушасах и по-навреме се чудих дали ги пускам тези документи въобще. Искаш да кажеш, че той ти каза, че ние няма да можем да ти осигурим жилище, да, и едва ли не трябва да се откажеш, да, от това нещо. Че като си пуснеш документи, то се очакало 5-6 години или там. А колко? Какво ти казаха от общината, когато учили, след като учили да вземеш документи? Ами не сега, като и да пусна сега тези документи, жената ми каза, че следва ли, нали, и ми перата, следва ли с едно момче Иван. Че аз съм идвал, така ли? Да, събрах, че с някакви директори сте били там, сте разговаряли, жената каза, че трябва само да пусна документи, да ги подадем, да може септември месец, като стане комисията, веднага да надкарат вътре. Ами надявам се наистина поне това да стане, защото пък крайна сметка, ако това стане, ще мога да се продължа образованието, ще мога вече и целогодишна работа на договор да се хвана. Братле, аз съм ти гарантирал, че ще стигнем до края и ще ви осигурим жилище както на теб, така и на Иван Русинов, който е колездач и който също като теб няма къде да живее, въпреки че не се занимава с престъпления, въпреки тежкото си положение. Значи сега искам само да внесе малко уточнение. Този въпросният общински съветник от ГЕРБ, той ти е казал, че с една дума да не се занимаваш с мен, защото аз нищо няма съм да успея да направя. Ами едва той, ли не той, да... той ми каза, че е бил в комисията и той също участва в тази комисия и той ми каза, вика, не слушай, вика те, вика, няма как да стане, вика, да пуснеш документи, вика, примерно август, септември да го получиш общинско жилище, вика, няма как да стане. Само че ти знаеш, че имаме обещанието на заместник мета, да, на Бургас, да, доктор Мануелян, който обеща, че вашите молби ще бъдат разгледани преимуществено и със сигурност ще бъдат осигурени жилище, както и аз съм казал многократно, че ако не сте стигне до това, аз ще стигна до дъното на всички социални работници в община Бургас, които са получили или техни родители, роднини са получили общинско жилище, и тази информация ще стигне до всеки гражданин, така че аз предполагам, че тези хора в крайна сметка ще, със сигурност, те ни обещаха, но и ние ще следим до последно, за да стигне, за да видим, че ви влизате в жилище преди да е настъпила зимата. Братле, мога да... само едно нещо искам да кажа, да? Че хората, тето обсъждат нас, тето сме излязали домовете, че само чакаме на държавата, само просим, само се чудим какво да правим. Ами, окей. Те деца, като никът стане... Братле, това не е вярно, всички много добре знаем, цял Бургас знае, че ти се работиш, изкарваш и парите. Не съм само аз, действително случай, дето съм в това положение. От 100%, поне 90% от децата от дома в момента са на улицата. Що? Защото като станат на 18 години, бият на шута, никой не го пита, значи 18 години на гледата, никой не го пита след това той какво прави. Всеки отива, толкова деца са ходили в общината, детската общински жилища да ги настанят някъде, всеки ела утре, ела утре, ела утре, ела утре, и накрая никакъв резултат, както пък и то са, тето отговаря за обществен ред, забранило хората да въобще да не напускат вътре в общината. Но след като ние като отидохме в общината и разговаряхме с кмета, вече нямаш проблеми с влизането в общината, не? Аз все още не съм влизал, защото то постоянно ми прави проблемите. Защото аз един път го сварих как биеше едно момче вътре в общината в туалетната и аз се изкрещах и викам, къв си ти бе, това да не е полицейско управление да ги биеш вътре в общината. То в полицейско управление пак не трябва да се бие, ама както и да, те явно... Да, и от тогава не иска да ме отпуска в общината, даже забранил и на полицай, който стои там, и на двамата, където са от общество. Другия път, като учим заедно, ще видим дали няма да пуснат. Сега. Аз искам да благодаря между другото много на... Чакай само сега, да. Искам много да благодаря на Ими Пера и на Перата и на неговите съдружници, че наистина ми помагат. Не мога с нищо друго да се оплатя тя, освен само да кажа много, много голямо благодаря на вас. Братле, ние го правим за България, правим го и за хората, които наистина имат нужда. Защото по принцип аз... Аз знам, че ти никога не се занимава с престъпления. Нещо и отсреща давам. В смисъл не съм такъв, който да ни прави. Ние нищо, аз нищо не искам за мен, искам само да си гледаш живота и да не се занимава с престъпност. За моя държавата ще осигуря един минимум, където да си скриш главата, след като аз знам, че ти дълги години си живееш на улицата, си в супер тежко положение и въпреки това ти никога не си продавал наркотици, никога не си занимавал с непрестъпна дейност. Затова аз искам да ти помогна и съм дължен да го направя и ще следим до края. Сега аз искам да кажа 5-6 приказки. Въпрос сега. Първо да се обърна към този общинския съветник, аз много добре го знам и ще му кажа, че е абсолютен смешник да ходи да отказва момчето, което
рабочи и на които ще му осигурим общинско жилище и да ходи да му разправя приказки, явно го е много го е яд, че едно сираче ще получи общинско жилище, което общинско жилище явно общинските съветници от ГЕРБ са си определили за техни роднини, както и много други, които са получили те, и ги е яд в момента, че момчето ще получи общинско жилище след нашата намеса и ние ще следим този процес до неговия завършек и ще направим видео от новото им жилище, когато те постъпят, и ако това не се случи, ще изнесем информацията за всички социални служители, социални работници от община Бургас, които са получили, и техни роднини, които са получили общински жилища. Затова е в техен интерес, разбира се, да се осигури общинско жилище на двете сирачета, Иван Русинов и Галин Александров, така наречен и Майкъл Джексън, който е доста колоритна личност в Бургас и си изкарвах прехраната по абсолютно честен път. До сега никога не се е занимавал с никаква престъпна дейност, въпреки тежкото си положение. След като знаем, че в тези домове се генерира престъпност, тъй като не се дава никаква възможност да се развиват и да живеят по нормален начин на децата, които бързо биват вербувани от разни престъпни босове и на средно ниво и всякакви други хора, които са с неморални и незаконни дейности. Ще следим до край този процес, ще помогнем на тези момчета, докато те влязат в общинското си жилище. А на общинския съветник от ГЕРБ, на който аз ще му покажа името, господин Рапъра, защото господина беше рапър, и мога да ви пусна песните му, да видите какви ни цензурни песни пеят общинските съветници от ГЕРБ преди да влязат в общинския съвет. Мисля, че как се казва? Генгста продукшънс? Как се казва? Генгста продукшънс бяха. Господин Генгста продукшънс, повече не разговаряй с Галин, защото аз лично ще се занимая с теб и ще ти изкарам всичките неща от както се родил, даже дали е накиселяло майченото ти мляко. Ще изкарам всички ти песни като рапър и като Мишо Шамара и като господин 100 кила. И тогава за теб няма да е много, много приятно. И това е абсолютно неморално, според мен, общински съветници от ГЕРБ да фащат сирачета по заведенията, където те работят, и да им обясняват, че няма смисъл да търсят правата си, защото нямало да се получат нещата. Ще се получат нещата, защото в противен случай, повярвайте ми, цяла България и българите в чужбина ще разберат колко социални работници от община Бургас са получили и техни роднини са получили общински жилища, които общински жилища трябва да отчитат за ето тези момчета. Благодаря ти, братле. И аз искам много да благодаря на името на Тайрата, че с неговата помощ в момента имам къде да спа. Те ме настаниха от общината му в културата за бездомници на адвокатите. Днес се много искам да благодаря. Аз за сега имам къде да спа, къпя се, заспивам се от работа, се връщам нощна. Идвам тук спа за 2-3 часа през деня, цял ден съм на работа, но банто, че имам къде да спа, благодаря много за сега. Аз ще отказах, че до сега... Ще има, че и общинско жилище, бъди сигурен, братле. Благодаря много. Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства ще доведе този случай до щастливия му край. До хепи енд.